Здравейте, със следващото полувакансионно видео. То е предвидено по принцип за деветокласниците, обаче все си мисля, че може да е интересно и за други. Нещо говорим за сеизмичните вълни, за земетресенията, а също и за цунамите и въобще всякакви такива вълни, които се проявяват в природата поради естествени причини и носят много енергия със себе си. По тая тема могат да се кажат много работи. Буквално може да не ни стигне време да говорим тук с часове, обаче мен се ще да ви кажа само най-основните неща и съответно да ви оставя линкове, от които да гледате някакви допълнителни работи, които могат да си види доста интересни. Сеизмична вълна какво означава? Това е механична вълна, очевидно, защото се разпространява в някаква среда материална, като Земята, например. Сеизмична вълна е такава, която се разпространява в земната кора. Тоест, това са вълни, които могат да се разпространят между другото и навътре в мантията, но те са предизвикани от тектонски движения. Знаете по география какво са тектонски движения, знаете, че плочите върху земната кора са накъсани, имат разломи между тях и те съответно могат да се местят. Интересно нещо е, че причината да се местят тектонските плочи и да имаме такава тектонска активност, въобще да има и вулкани, и земетресения, местене на континенти, на океани, потъвания, издигания и така нататък. Всичко това се дължи на конвекция отвътре в мантията на нашата Земя. Мантията, знаете, там дето имаме разтопени скали, въобще в течно състояние е това нещо. Ако можехте по някакъв начин да погледнете, да вземете разрез на Земята, виждали сте картинките, земната кора може да ни изглежда много дебела, от порядък на нас, нали, ние сме се опитвали да я копаем, но тя е доста дебела от порядъка, да речем най-тънкото място е, да речем, около 15 км, а пак най-дълбокото може да стигне до 80 и повече даже май км. Не съм абсолютно сигурен в числата, но е нещо от този порядък. Тоест не е напълно точно, но е в този порядък. Та, ние хората сме стигали доста надълбоко, но съвсем не сме стигнали до частите, в които вече имаме наистина течност. Да, тази кора, тези числа, които ви казах, са за най-твърдата част, която е наистина от скали. По-надолу има един слой, който е също в такова състояние твърдо, не може да кажем, че е течаща лава, просто нещо такова като вода, ами е някаква смесица от двете. Тоест имаме там много голямо налягане, хвърчат, местят се камъни, местят се и между тях някакво втечнена маса или не точно втечнена, нещо като кал в кавички би го казал, но то въобще не е кал, ми е много нагорещена маса от полуразтопени скали. Както и да е, това не е най-важното в момента за физиката, но знаете все пак какво е конвекция, обяснявам го, защото от там може да се обясни защо се местят плочите. Когато ядрото на Земята загрява, има някаква по-голяма, по-топла част на магмата, тя се издига нагоре. И знаете, по-топлите неща се издигат нагоре, стига до повърхността на Земята, почти до дъното на земната кора и там започва да се охлажда и съответно избива настрани. Да, може да излезе и през някой вулкан навън малко, но съответно се мести и стават едни такива конвективни вихри или по-скоро конвективни клетки, при които имаме издигане, след това отива настрани и спадане надолу. Даже защо да не го илюстрирам, не че не го показах вече, но айде все пак. Даже да взема и син цвят, за да бъде по-добра илюстрацията. Така де, ако ето това е повърхността на Земята, тук имате издигане на магмата нагоре. Ето така. И това нещо завива настрани. И след това надолу се връща, охлажда се, нали, охлажда се и потъва по-студената магма, която е по-тежка, потъва надолу. После отново се загрява и стават едни такива циркулации. Тези циркулации, между другото, във вътрешността, пък на Земята вече вътрешното ядро също има такива циркулации, които предизвикват заради това, че има заредени частици там, предизвикват едни токове, които токове създават и магнитното поле на Земята, но това е малко по-друга тема.
Идеята е, че ако тук отгоре е степена плочата на земята, примерно тук имате някаква така плоча, да не е някаква друга, ами те могат да почнат да се местят, да ходят настрани и тук да се разделят. Да, това, че се разделят, не означава, че ще се покаже земята отвътре, в смисъл лавата отвътре ще изригне, ще залее всичко. Не, просто тук се образува разлом, такъв между плочите, нали, тектонски разлом голям, който може да бъде между континенти. Тук се издигат съответно вулкани, тази лава се втвърдява и се формира нова земна кора. Тоест има места, в които имаме издигане на материал отвътре от земята и след това той се мести някъде, стават разни, нали, размествания и отива на места, където пък потъва. Тоест става подбутване на една плоча спрямо друга. Тоест едната плоча потъва под другата. Това сте го рисували по география. Ето ги двете плочи, нали, допират се и да речем, че ето тази е по-тежката, нали, ето се го нарисувал. Бутат се надолу и после какво ще стане след време? Ами, понеже е по-тежка, тя потъва надолу, ето така. А другата леко се издига даже. Айде така да го иллюстрирам, другата леко се издига нагоре. Тоест, става един вид една циркулация. Ето тук имаме потъване на земя, а тук издигане на земя. Съвсем буквално земя имам предвид, че материали, разтопени скали и въобще такива, там знаете, силици, никел, какво ли още не, какви други елементи, алумини, но те са най-популярните, нали, с най-голяма застъпеност. Тук се издига на ново, за да стане нова земна кора, а тук старата земна кора потъва надолу. Тоест тук става една циркулация. И тази циркулация е довела, по някакъв начин е спомогнала за развитието на живот на нашата планета. Защо? Защото винаги доказателствата са такива, че кога, за да се формира живота, доста по-вероятно е, не задължително, но доста по-вероятно е да се случва, когато имаме някакви циклиращи промени. Примерно смяна на ден и нощ, смяна на сезони, на температури, на влажност, на валежи, съответно местене, водата, течната вода. Защо е толкова важна водата? Да, можем и с някой друг химичен елемент да успеем да местим. С друг химичен елемент бихме успели да направим доста от химичните реакции, просто да са друг вид химични реакции, които да създават живота. Но просто с водата е било най-лесно, защото тя лесно може да се размесва. Т.е. лесно тече натам насам и да става повече размесване. А всъщност живота е нещо случайно появило се. Миналото видео говорихме за ентропията. Случайна организация появила се по време на хаос. Т.е. колкото по-хаотично и разбъркано става нещо, толкова по-голям шанс има за тези разбърквания някои молекули, които да, ако се намерят двете, да образуват по-сложна структура, има по-голям шанс те да се срещнат и да стане това нещо, да се образува по-сложната структура. Затова винаги, където има размесване, голямо размесване заради различни причини, също големи промени и най-вече градиент на енергията, т.е. на едно място да има повече енергия, на друго място да има по-малко енергия, така да става това смесване, по-лесно да се... по-голяма е вероятността да се появи живот на такова място. Добре, малко се отплеснах, съжалявам, но това до някъде е важно, за да си обясни колко са важни тия тектонски движения. Тоест става един кръговрат на веществата в земната кора. Те постоянно се появяват нови и слизат надолу. Но по време на тия движения, освен че се местят цели континенти и океани, се променят, издигат се планини или се появяват нови морета и океани и така нататък, това движение става много бавно. И по време на това приплъзване не винаги е достатъчно гладко и време на време се образуват, натрупват се някакви напрежения. Знаете, ако се опитате примерно да влачите някаква маса, примерно сега аз ако тръгна да влача тук бюрцето, върху което съм сложил телефона, най-вероятно няма да е много гладко, ако разклате, ето така примерно, усещате доста неприятни неща. Я да видя дали кадъра е добре. Окей. Тоест, това влачене не е толкова гладко и ако вие го наблюдавате, то да, вярно става за много по-кратко време, но понеже тия движения на тектонските плочи са много-много бавни, чрез хиляди години, ако сравните с някакъв сейзмограф трептенето, което се получава по време на влачането на масата, ще видите, че има някои периоди, в които няма кой знае какви вибрации,
в други има резки вибрации, после няма, после пак има. Тоест, това трептене не е равномерно, ами е спорадично, както му казват, случайно. Тоест, никой не може да предвиди точно кога ще стане земетресение и кога не. Натрупва се някакво напрежение по време на приплъзването и в един момент рязко става някакво движение. Примерно, ако тръгнете да огъвате пръчка, огъвате, тя се огъва и точно в един непознат за вас момент, знаете, че ще стане, не знаете точно кога, изведнъж се счупва. Тоест, не е някакво плавно огъване, сега да огъвате гума и да няма нищо интересно. Ами, всъщност става рязко освобождаване на енергията. Ами точно затова и при земетресенията рязко се освобождава тая енергия, независимо дали две плочи се приплъзват една спрямо друга, независимо дали се доближават и едната подпира долната и влиза под нея или другата се издига, няма значение, все заради такива неща могат да станат земетресения, заради тези приплъзвания на две земни плочи. Може едната да е океанска, другата да е континентална, не е, няма разграничение между това. Разбира се, сеизмичните вълни могат да бъдат... Самото земетресение може да бъде усетено, да бъде много силно или много слабо, в зависимост от това колко напрежение е натрупано. Колкото повече време се е натрупвало това напрежение, т.е. колкото повече се приплъзвали плочите и се напъвали една на друга, се става все повече и повече изкривяването, толкова повече напрежение се натрупва и толкова повече енергия се натрупва, която ще се освободи в един момент, рано или късно. Тоест, ако имаме някакъв сеизмично активен регион, който знаем, че се приплъзват плочите една с друга и скоро не е имало силно земетресение, можем да сме сигурни, че рано или късно ще има силно земетресение. И колкото повече време минава, толкова по-силно ще бъде това земетресение, просто защото се е натрупало все повече и повече напрежение между тези плочи. Затова това са ни поне малките шансове да разберем какво се случва в земните недра и да имаме някаква представа дали ще има земетресение или не. Но хората никога не могат да предскажат с точност кога ще бъде и колко силно ще бъде. Има дори прецедентни случаи, при които много дълго време не се е случило земетресение. Най-накрая се случва, обаче то пак е слабо. Нали, говорим в активен регион. Не говорим за място, където, примерно, не знам, в Централна Европа има толкова едни равни полета, дълги, големи. Тия плочи там не се местят особено много и там земетресения няма, не е активен регион. И това, че няма, не означава, че очакваме някакво огромно, защото просто не се е освободило. Там най-вероятно напрежение няма. Въпреки, че има и още нещо, което сега противоречи на предното нещо, което казах. Не разбираме достатъчно много от сейзмология хората, нещо като с метеорологията, ама даже там сме с сейзмологията сме още по-зле. Много трудно можем да предскажем какво ще стане. И тъпото е, че картите, с които разполагаме, които казват, тук е сейзмично активен регион, а там не е, те се получават просто от наблюдения от няколко стотин години, не много повече. Даже такива сериозни наблюдения с записи са буквално от 150 до максимум 200 години, даже и толкова дали има, с които имаме точни данни. Другото са някакви там писани по книжки, в смисъл по разни там летописи, нали, който някой казва, беше много силно. Ама колко по Рихтер, никой не може да каже, защото не са имали още тази скала, нито са имали точни сейзмографи и така нататък. Тогава дали идеята да ви разправим това е, че земетресенията се случват заради, сейзмичните карти се изписват заради само преминали събития, нещо, което е минало вече и въз основа на това какво се е случило преди, ние можем просто да гадаем какво ще се случи в бъдеще. Да, обаче може да има някои места, които въобще нямаме представа, че се натрупва там напрежение и да не е имало земетресение в близките 1000 години и след това да стане някакво огромно земетресение, без въобще ние да сме разбрали, че това не е разтоварено. Пък съответно казваме, че е много сейзмично активен регион, който има много чести земетресения, пък те може да са напълно разтоварени, защото често се освобождава на малки порции китая енергия. Така че не са ни много точни тия неща. Жив пример в България за това е Пернишкото земетресение от 2012 година. То е най-силното земетресение в последните години в
Общо дето в нашите съзнателни животи, това е най-силното земетресение. 5,8 по Рихтер беше. И никой не знаеше, че Перник е чак толкова сеизмично активен регион. Тоест, очаква се, че възможно да станат някакви земетресения, 3-4 максимум, нещо такова, изведнъж 5,8. Малко така, не абсолютно шокираща информация, но малко особено. Тоест, виждате колко неподготвени сме в това отношение. Друго нещо, като се стане въпрос за България конкретно, сеизмично активни региони в България има... България е такъв регион, но сеизмично опасни неща, които биха могли да бъдат за нас, са примерно огнището във Вранч. Това е една планина, която е на север от Букурещ и доста често се усещат земетресенията в България, даже когато е имало там 77-ма година едно много силно земетресение. Имало и жертви дори в България. Имало е много разрушения, цял блок е паднал в Свищов и оттам главно са жертвите. Нали, доста близо е до Румъния, така или иначе, на брега на Дунава, така или иначе. Но тези земетресения са опасни. В Средиземно море, там покрай Турция и Гърция, има точно граница между две големи вече континентални плочи, между африканската и евроазийска, или как точно се нарича. Питате госпожата по география. Тези региони са свързани с доста силни земетресения. Реално при тях е малко по-опасно, но те могат да достигнат понякога, ако са достатъчно силни, могат да достигнат и при нас и да ги усещаме или да направят някакви разрушения. Не е нужно плочите да бъдат огромни междуконтинентални разломи. Може да имаме някакви много малки разклонения на тия разломи, защото примерно може ето това да е междуконтиненталния разлом, обаче от него да има такива цепнатини, даже не цепнатини, а цепнатинките, още по-малки и по-малки да стават, така че да имаме някакви по-слаби влияния, по-слаби земетресения и те да не са по ръба на континента, на континенталната плоча. Друго, какво ще я да кажа за самите земетресения, за техните източници. Мисля, че беше сравнително интересно, но както и да я преминавам нататък към самите вълни. Знаете, в твърдите тела, както е земната кора, могат да се разпространяват цели три вида вълни. Напречни, надлъжни и повърхнинни. Надлъжните са такива, при които, ако примерно аз разклащам по този начин средата, трептенето е на частиците по посока на разпространението. Знаете, това са надлъжни вълни, т.е. те трептят срещу вас. Или иначе казано, ако вие сте на земята, това означава клатене в такава посока. Т.е. ако източника е някъде там, то ви клати по направление към източника. Напречните вълни пък са перпендикулярно, т.е. напряко на посоката на разпространение и това означава клатене ето така нагоре надолу. А има и повърхнинни вълни, които се разпространяват само по повърхността на земята. Т.е. буквално върху кората най-отгоре. Подобно на вълните в езеро. Като хвърлите камъче в езерото, само на повърхността стават вълнички, отдолу в дъното няма. Мисъл, то има, но те са от друг тип, те са нали, надлъжни. В течностите, между другото, напомням, напречни вълни могат да се разпространяват само по повърхността, не и във вътрешността на течността. Във вътрешността може само надлъжни. Така както идея, да се върнем нали, на сеизмичните вълни, тези, които си в земята, три вида са. Кои са най-разрушителни? Напречните и надлъжните, като най-надалеч се разпространяват надлъжните вълни и повърхнините също, но те не са чак толкова силни. Напречните вълни се разпространяват по-наблизо, но те също са много разрушителни. Тоест, когато усетите, че земетресението е вертикално нагоре-надолу, то обикновено има и двете едновременно, т.е. клати и натам, мисля и наляво надясно и нагоре-надолу, т.е. нещо почти като в кръг се получава някой път. Та когато има и вертикална компонента, това означава, че епицентъра на земетресението е достатъчно близо или съответно е достатъчно силно, разбира се, но най-вече, че е достатъчно близо. Тоест, ако усетите и вертикална компонента, да знаете, че положението е малко по-сериозно. Това не значи, че да изпадете в паника, разбира се. Положението е малко по-сериозно, отколкото ако бяха само надлъжни. Не, че при надлъжните, т.е. това клатане така,
е безопасно това земетресение, никога не може да сте сигурни, но все пак и това трябва да се има предвид. Интересното, което искам да изподеля, е за повърхнините вълни. Те са тези вълни, които могат да чуят кучетата, мишките и разни други животни, където хората разправят, и то е истина, че животните могат да усетят земетресението малко преди това да се случи. Такива вълни може да се усетят и в сейзмография и специални системи за ранно известяване, които има между другото в Япония. И знам, че искаха да слагат в Букурещ, но дали са го инсталирали, не съм много сигурен. В България няма такива. Счели са, че не ни е чак толкова нужно. Но как помагат такива системи за ранно известяване и как успяват някои животни да ги чуят? Как успяват да предскажат земетресенията за животните? Мита, който върлува, че те стават неспокойни още часове преди земетресението. Такъв е мита, дали е истина или не, никой не може да го опровергае все още, но на този етап няма никакво доказателство, че могат да го направят това по-рано. Те могат да направят това нещо, обаче ако се случи само доста преди, буквално някакви секунди преди земетресението. Защо? Защото повърхнините вълни се разпространяват много по-бързо, отколкото на пречните и на длъжните. Нещо от порядъка на, не съм 100% сигурен за числата, ще видите в дескрипшена, но повърхнините вълни се разпространяват с някаква скорост от порядъка на 10 до 15 максимум километра в секунда. Тоест десетина и нещо километра в секунда. Това са за повърхнините. А пък тези, които са на длъжни и на пречни, са с 5-6, в зависимост от твърдостта на скалата, дали са повече скали или почва, нали... дали е близо до море или не, такива неща оказват влияние, но от порядъка там на 5-6-8 км в секунда, т.е. по-бавничко. И сега какъв е извода? Ако земетресението е много близо до вас, се тая, че едното е дошло с 10 км в секунда, а другото с 5 км в секунда, ако земетресението е на няколко десетки километра, разликата с която ще дойдат прима вълните, както им казват на повърхните, им казват прима, защото идват първи, ще дойдат някакви милисекунди преди самото земетресение. Тоест, какво ще се получи, ако вие имахте такава система за известяване, ако чувахте като животните, ще да кажете, е, става земетресение и то вече стана. Нали? А ако земетресението е на стотици километри от вас, даже някой път много силни земетресения може да се усетят и на хиляди километри, тогава имате от порядъка от десетина секунди до няколко минути, дори предизвестие за това, че ще се случи. Аз лично не съм присъствал, поне не съм слушал, когато има такова много силно земетресение, но съм почти сигурен, че ако е много силно, прима вълните, най-вероятно дори и от по-наблюдателни хора биха могли да се чуят. Тоест, това не е нещо, което животните са много специални, че усещат, но със сигурност плъхове, кучета, слонове с големите си уши и така нататък могат да усещат такива неща. Между другото, животни, които чуват инфразвук, този, който е с по-ниската частота от тази, която ние можем да чуеме, съответно тия, които са големи и големи уши, както слоновете, могат да ги чуят по-добре, защото прима вълните и въобще сейзмичните вълни са предимно в инфразвуковата област, т.е. не са много високочастотни. Въпреки, че конкретно прима вълните са малко с по-висока частота, отколкото тези, които са във вътрешността, т.е. повърхнините са малко по-високочастотни от вътрешните вълни. Но както и да е, по този начин работят системите за ранно известяване и по този начин може да се направи нещо, поне най-малкото да, ако сте застанали до някакъв висящ шкаф, поне да се отдръпнете от него. Ако не е друго, поне с това ще ви помогне и да се скриете под касата на вратата или под някоя маса достатъчно здрава, която няма да ви падат на главата разни неща. Или пък съответно, ако сте вкъща, имате време да изтичате навън да излезете. Още малко съвети за безопасност. Не използвайте асансьори никога по време на земетресение. Стълбищата също са доста опасно място, така че ако вече е започнало, по-добре не търчете по стълбите, ми се скриете някъде в самата сграда. Но ако все още е слабо и мислите, че сте на първи-втори етаж и имате време да слезете, преценявайте сами риска си. Но стълбищата и асансьорите са доста уязвимо място на сградата.
Съответно, ако сте навън, шансовете са доста по-големи. Отдалечавате се от сгради, от жици. Те не се виждат особено много и затова хората казват, добре съм си, обаче виждате жицата, ако падне стълба и падне жицата, може да ви фане ток. Тоест, не от земетресение да пострадате, ами от електричество. Така че и това трябва да се внимава. Се пазите от мостове, очевидно, и всякакви други такива неща. Добре, мисля, че видеото трябва да му направя една пауза, защото не знам колко време мина. И за да не прекъснем, както ви обяснявахме няколко пъти, правим една пауза и след това продължаваме. Айде до след малко. Чао, чао!